Здравейте, приятели! Здравейте е думичката, с която се поздравяваме, когато се срещаме. Тя е много хубава дума, защото нейният корен е здраве. А какво е по-хубаво от здравето? Предполагам, въпросът ти е риторичен. Да, няма нищо по-хубаво от здравето. Тогава нека традиционното здравейте да подсилим с пожелание за здраве към нашите зрители. Бъдете здрави! И останете се звърче! Обикновено започваме извърче с традиционното здравейте. Но сега, след музикалния старт на предаването, имаме намерение да ви запознаем и с други традиционни поздрави на чужди езици. Много са любопитни, слушайте! Ще започнем с словенския, защото поздравите им са много близки до нашите. Официално добър дан, а не официално живю. Турците се поздравяват с селам, а испанците с ола. Италианският поздрав е бон джорно, а немският Guten Tag. И за да внесем още по-голямо разнообразие, ще ви кажем как се поздравяват в Конго. Там просто като се срещнат, казват Мамбо!
Днес ателието на Езвърче няма да премине в студиото на Езвърче. Ще ви покажем едно от любимите места на Велико Търновци. Става дума за така наречената шекерджийница. Шекер означава захар. Разбрахте ли вече къде ви каним? На сладкарница. Доволни ли сте? Здравейте, много е интересно при вас. Благодаря. Нека да се представите за нашите зрители. Казвам се Нели Бончева и работя тук от вече 10 години. Виждаме любимите захарни петлета на децата. Може ли да ни кажете няколко думи за тях? Ами ни правим два вида петленца. Едните са карамелени, ето тези, а другите ги правим от фондан, които са в различни цветове и са с различна есенция. Сега ще ви извадя да ви покажа. Примерно това е с малина есенция. Другото е с портокал, с лимон и с ванилия, е беличкото. Има зайчета и цветенца от фонданените фигурки. А какво е фондан? Ами фондана е захар, която се прави първо сироп и после след охлаждане се избива този сироп на определена температура и се получава, като влиза въздуха, се получава една вяла смес, която е като сняг, но е по-твърда и се начупва на парченце. Допълнително се обработва, като се загрява в друг съд, тази смес, малко от нея всъщност, и се слага оцветители. Фонданът също върху тортите. Вижте си, хапвали от фонданена тортичка за рождени дни, само че той се прави по малко по-различна технология, е по-мек и се моделира като пластилина, този малко по-стегнат става, допълнително го обработва. Децата ли са най-многобройните ви клиенти? Ами децата и по-големите, и още по-големите. За наша радост всички ги харесват, но децата особено много. Заповядай портокал на тебе, заповядай ванилия за тебе. Благодаря. Моля. Ла по
Загадка. Загадката на английски е енигма. На английски всеки може, но я го кажи на унгарски. Аз съм подготвен. Талани. Е, това е. Разбрахте. Следва загадка. В една кошница има 5 ябълки. Разделете ги на 5 деца по една ябълка, но така, че в кошница да остане една ябълка. Жокер, за решаването на юнската загадка математическите сметки няма да ви помогнат. По-добре упражнете логическото си мислене. Направите ли го, верният отговор ви е в кърпа вързан. Адресът ни за отговор е град Велико Търново, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване, Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейл адресът ни е izvorcheto@abv.bg. Имаме краен срок. Крайният срок е до краят на месец юни. Или юни, както казват румънците. След всичко казано и разказано, чуто и видяно днес в Изворче, остана време само за още един танц. Танц на чешки е танец. На полски е почти същото, само че е малко по-меко. Танец. Хърватите казват плес. Каквито и да са наименованията, ние ви препоръчваме да видите точно този танц. А ще видите какво се нарича танц.
песечинка дренка ми дойде. We'll be right back.
ясно какво се казва танц. А сега да видим как се казва движение на поне 3-4 езика. На руски до свидания. На монголски байъртай. На виетнамски тамбия. Дай да добавим и едно чао, да не останем неразбрани. Чао!